Последният кандидат за слава, който трябваше да се яви на театралния кастинг София, е момчето легенда, за когото се твърди, че има далеч на роднинска връзка с небезизвестната певица Марая Кери. Това е Милен. Харесвам, че песента, че малко и тъжничка е те, ставате хубав, като я спея. Тя много привлича, тая Марая Кери. Мисля, че мога да пея като нея. Върабали, вягива ми, лепам, елегива. Чакай малко, нали на американски? А? Нали на американски пееш? Да. Окей, давай. I'll fly forever and to find my cousin the love of the other and I live by closing my heart losing my faith bless love. Не ви ли харесва публиката? Нищо има. Мерси, малко ти е паднал гласа днеска, гледам. Защо бях много чакал там, горе и за той. Дами и господа, но преварата е супер сложна, водещия вече е болен, но винаги имам сили за един бърз сонг куиз. Играта е следната, той пее, а вие трябва да познаете кой пее парчето и кое е парчето. Кое е парчето или поне на кой изпълнител. Върабали, вягава ми, лепо, елегива. Искате ли друго парче? Да. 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 Същия изпълнител, същия друго парче. Същия изпълнител, друго парче. You with me, Чева Блерапен. Познате ли песента, в която спеш? Ми, не определен. Чева Блерапен, what me have threatened, this be me has to hear so to talk about. Внимание! Имаме участник! Кой е участник? На Марая Кери, Never Too Far Away. Верно ли? Да. Това ли? Браво! Браво! И повече! Това си участник. Йо, да. Ем. Готови ли сме за Балтията? Василена. Крачка напред. Александър. Крачка напред. Ая. Иди при тях. Милена, какво правиме, бе? Ще се класираме и няма ли да се класираме? Как усещаш нещата? Усещаш ли как се изкачваш нагоре или пък се бухваш надолу? Качвам се нагоре. Качва се нагоре. Останалите аплодирайте ги тримата. Те си отиват, вие оставате.